Здравейте! Сега пак ще обяснявам как обработвам ревизионен отвор от плочка. За неразбралите, които пишат постоянно, че влиза вода и така нататък, ще обясня защо не влиза вода и как я обработвам. Какво ни трябва? Обикновено, както вече знаете от предишното ми видео, вазелинче, силиконче, препарат с сапун, сапунена вода, перо, както искате да го наричате, и шпателка за силикон. Какво правим? Чистим си от пепел и от прах ревизията, прибираме по бутона и чистиме ревизията от прах. Защо е хубаво да се изчисти от прах? За да може по-хубаво да залепи силикона. И не, ревизията няма да се отваря с бомба, както много хора са питали. Ревизията се отваря както в момента се отваря. Така. Така ще се отваря и след силикона. И след като сме сигурни, че няма прах никъде, изчакваме да изсъхне. Но вратата, в която си изсъхне вратичката, ние можем да си сложим вазелинчето. Вазелина се слага, за тези, които не се разбрали, се слага, за да не залепне силикона по края на ревизията. Моята идея, както по принцип идеята е, силикона да остане на вратичката и съответно да се получи като гумено уплътнение, което да не позволява достигането на вода в ревизионния отвор. Съответно мажем навсякъде, където можем с вазелин, като гледаме вратата да не слагаме вазелинче, защото идеята е поне да остане само силикон. Почти сме готови, ще почнем с нанасянето на силикона. Силикона е на марката Керакол. С нея съм правил и фугата, епоксидна фуга. Скоро ще се качи клип, процес и как всъщност изглежда след завършения вид фугата. На същата марка е съответно и силикона, защото е по-хубаво с една и съща, когато почне да се фугира, да е с една и съща марка силикон. Сега ще ви обясня защо няма етикет. Етикета го свалям заради този модел пистолети, защото вътре има шкурка, която шкурка много лесно се зацапва от етикета. Етикета в случая не е принтиран директно върху опаковката, а е лепящ етикет, който се събира върху шкурката на самия пистолет и съответно не може да работи хубаво пистолета. След като сме готови с вазелина, какво правим? Вземаме си силикончето и слагаме силикон.
След като сме приключили, си взимаме вода от верото, така нареченото по-български, или по-скоро водата с пяна. Пръскаме си пяна, хубаво навсякъде си. Да им отиваме, глава не боли. И почваме да събираме силикона. И това е в общи линии крайният резултат на ревизията. Дълго видео се получи. В края на видеото ще ви кача и как се отваря ревизията. Който желае може да го гледа, който не му харесва, продължава надолу. Лек ден за сега. Ето е крайният резултат на ревизията след силикона. Отваряме си я. Затваряме и това е. Айде, лека вечер и приятна събота неделя.